Края на седмицата отиваме в сърцето на Прага, градът, в който буквално можеш да си направиш банът бира. Да, да хапнеш един джулан. Или да се разходиш по романтичния Карлов мост. Ето е зимна Прага през погледа на Живко Константинов и оператора Георги Георгиев. Така изглеждал някога прелестният град. Годините не успяват да отнемат от атмосферата му. Тъкмо обратното, колкото повече време минава, толкова повече славата му пленява всеки дръзнал да докосне сърцето на Прага. Разположената на река Вълтава, чешка столица, е известна в целия свят със своята многообразна архитектура, съчетаваща барок, рококо, готика, романтизъм, кубизъм и още и още. Прага е признат за един от най-красивите градове в света. По кълдерамените улички и бройницата от мостове е пълно с туристи от цял свят. Но страшната врява не може и за миг да ти попречи да се насладиш на очарованието и магията на приказния град. Книгата на рекордите на Гинес определя Пражкия дворец като най-древния замък в света, а той наистина е с внушителни размери. Хратчани или Пражки храт е най-големият дворцов комплекс в света. Някога резиденция на чешките крале, то днес е резиденция на президента на Чехия. Пристрояван и разширяван, то днес замъкът е съвкупност от огромната катедрала Свети Вит, дворци, високи кули и манастири, всичките в различни архитектурни стилове. За да видят всичко това, и то отблизо, чак от Москва, идват Александър и Максим. Мы вообще девелопера. Ние сме предприемачи и строим жилища. За да строиш жилища, трябва с очите си да виждаш красива архитектура. За това пътуваме. Гледаме, черпим опит и след това се опитваме да реализираме тази красота на родна земя. Смятам Прага за един от най-красивите градове на планетата. За това с удоволствие идвам тук. Това място е пропито от история и вдъхновение. Прага и този замък са много подходящо място за разходки, при които човек може да изпита нови емоции, които да ти помогнат при по-нататъчните професионални ангажименти. Разходката около китните улички с пъстри къщи в района на двореца е задължителна. По канарите на река Вълтава се промъкват романтични корабчета, пълни с туристи, които искат да се потопят в архитектурния разкош или да видят от друг ъгъл великолепния Карлов мост. Той свързва хратчани с стария град. Мостът получава името си едва през 19 век. Кръстен е на Бохемския крал Карл IV, който помага при полагането на първия камък. За първи път сме тук. Харесва ми, архитектурата е страхотна. Слънчевия мост, хората са много мили. Харесва ми, аз също съм за първи път. И аз мисля, че архитектурата е прекрасна. Защото ние сме от Берлин и архитектурата там е много модерна. И тук е напълно различно. Много е хубаво, наистина ни харесва. Мостът е като галерия на открито, украсен с десетки скулптури, създадени от най-добрите майстори от едно време, пълен с музиканти, художници и туристи, жадни за красиви гледки. Според легендите, при изграждането на моста са използвани хиляди яйца. Хората вярвали, че така ще бъде още по-здрав. Около кулите пазители на моста ще срещнем розовите гълъби. Кой и защо ги е бладисал, трудно ще разберем, но със сигурност са атракцията, която привлича погледите на всички. Пражкият часовник е третият астрономичен часовник в света и най-старият, който функционира и днес. На всеки кръгъл час стотици туристи се струпват пред кулата, за да видят разходката на апостолите. Фигурките на 12-те апостоли и други същества се въртят, а най-забележимото сред тях е това на смъртта, която е представена като скелет, посичащ времето. Часовникът представя и движението на Слънцето и планетите, разположението на зодиакалните съзвездия и броят на часовете дневна светлина всеки ден. Жителите на Прага вярват, че ако часовникът спре, то огромно нещастие ще застраши града.
Задължително се качете на часовниковата кула, защото от тук може да видите прекрасна гледка към целия град. Обожавам Прага. Тук съм за втори път. Гледката от тук е удивителна. Какви гледки само, толкова е красиво тук. Препоръчвам на всички да посетят Прага. Конструкцията на нестандартната и модерна танцуваща къща напомня на танцуваща двойка. Вдъхновена е от прочутото танцово дуо Джинджер и Фред. Така наричат Галяно своето произведение авторите на странната постройка. Прага предлага вкусни специалитети. И я да видим какво има тук, ако някой огладне, го очаква вкусен джулан. Сред апетитните произведения на кулинарното изкуство са и сладките фунии, пълни с течен шоколад или всякакви други лакомства. Чехия, страната на първо място в света по консумация на бира, предлага не само богат избор на пиво, но и невероятни спа приключения. Като това да се потопиш в цяла вана от бира, а щом ожаднееш, направо да си сипеш една халба за разкош. Както се казва, бирата тече направо от чешмите. Честита баня на късметлиите, потънали в кеклибарената напитка. За здравей България от ледена Прага, Живко Константинов.